Чао, моето момче, ще се видим после. Колко е съсредоточена само. Да, знам, че тая шега се изтърка, обаче винаги като влезна в асансьора и видя това изречение, винаги се питам, аз тогава какво правя в това асансьора? Абе, наскоро разбрах, че жените харесвали мъже с пари. Аз карам BMW 2000 година за 2500 лева. Аз към коя графа аз падам? Към мъже с пари или мъже без пари? Пишете долу в коментарите да ми кажете. Той човек сега в това Ферари би трябвало да спада към мъже с пари, май. Помислят хората за ненормален. Днеска започвам деня в залата. Имам един час ученици, след това ще потренирам малко. Ето го най-младия ми ученик. Аз съм неговия сенсей. Давай да видим. Оо! Ма може да го стъпиш. Да, да, много залатях. Един стъпан, давай. Оо! Макс каза, че много му е тъпо в този трап, много му е лесно. Каза, защо не ми изкараш една постелка на земята, аз там ще го стъпя. Моите всичките ученици са изроди. Ето го най... Ето го най-ниският ми ученик. О, дай да заставим само един до друг да преценят хората колко. Ето за това е най-ниският ми ученик това. Измислихме си няколко предизвикателства за скачане. На дълго. Да, давай. Дори не знам какво ще направи. Само да ви обясня, че това са 3 метра и половина. Нормална работа. Между другото, ако живеете в София и сте над 14 годишни, може да ми пишете имейл, линк долу в описанието и да идвате на тренировки при мен, да станете и вие ни трикинг зверове. Сбирка на калистеник зверове на батут. Това не ми звучи добре. За батута със сигурност не е добре. Толкова такива мускулите късат батута. Давай! Двойно. Е, до не го превъртя много, почи на врата си падна. Добре. Така че да видим Радо. Да, се посмете как се падна на главата. Не мога да разбера. Вики калистеник си тренира или скокове на батут. О! Е, добре. Между другото с Радо, с тея татуировка, където ги имаме, изглеждаме и двамата седно сме избягали от затвора и сме били в една килия с него. Хайде бързо, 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 бързо. Ти си мъчите са, найде. Къде сте? Здравейте. Не, не, ей, ей, ей! Ей, стига! Просто, питайте моите момче. Здравейте, здравейте! Здравейте! Дядо януари месец тук в гората беше намерил 8 кученца и от тогава си ги храни, защото сърце не му даде да ги остави да умрат от глад. Сега всяка сутрин и вечер идва тук да ги храни. Направо не знам каква ще им е съдбата. Тези кученци са близко до нашата къща. Ако някой може да се грижи за тези кученца или поне за едно от тях, може да дойде да се вземе. Може да ми пише на лично, аз ще ви кажа къде са. Също така наето беше нападнат от едно огромно куче в събота. Едва му успяхме да го спасим с дядо. Другото куче беше два пъти колкото наето. Нещо подобно на алабай, беше малко по-малко от алабай и постоянно се стремеше да захапе най-то за гърлото, най-то квичи на земята, ама едно жално квичене, искам да ви кажа, право ми се скъса душичката, едва му го спасихме. Най-то пускай тото, брат, що ще яхме да се оставим без тебе. Ах, маха, бе! Добре! Бърчанта, че ма баба на горе, бе! Ох, не мога, повече тяга много на кръста! Пет по голям танцор! Отвърх позорите, мърш! Но!